Здравейте отново. Това е втори епизод на Epic оцеляване. Epic Survival с Morbid Llama и Инфернус. и Infernus, но в YouTube съм Виктор Манев. Значи, сега моя глупав приятел щупи дървото и то сега се разпада, маха се. И той се не, обърках. Дървен път правя. Така. Сега. Готови сме. Къде са ни нещата, бе? Я служи нещата в честа. Имаш ли коблстоун? Да. Сложи го в честа да си взема, да направя печка. Да направя една пичка. Така, правим печка. Да направя малко дървени въглища. Не дей бе, сега ще намеря, чакай. Споко, бе. Не се коси, момиче. Бяло дърво ще го направя, стане. Окей. Ще изглежда яко. Нека бъде яко. Служи и стълби. Значи, чай си направя меч. Още не съм си направил меч. Направи си, аз не съм си направил. Значи, имаме едно легло. Добре, защо си го направили така, овцете да не пускат храна? Това е много странно. Само вълна. Така, сега. Аз ще направя на тебе. Какво ще направиш, меч ли? Меч, да. Окей, че ще убиеш на овца. Аз ще убиеш, чакай. Да ходи ли убиеш, защото Ще да е яко да му... с меч ще убия. Не мога. С бетата като ги удариш, май ти пускаха вълна. Нека бъде яко. Убих я. Аре да напеем. Ти колко имаш? Аз съм направил вече на легло. Нямам храна, почвам да умирам. Колко ще се преводиш някъде? Ще спала на някой наблизо. Чакай аз поне да отида до вкъщи. Стови се етамите. Да, трябва да отида обаче, ако доживея. Той аз умирам от глад, обаче. Значи това е някакво... Чакай, къде ни беше къщата, бе? Фак, изгубих се. Не съм. И аз... не псуй. Ще банна. Абе ще ме баннеш, ще ти банна един в лицето и... Окей, събрах още 14 дърво. Май. И ми се щупи втората брадва. Спрях да умирам. Лак. Спрях да умирам. Да, що на смисъл на нормал е сървъра. Нали на нормал? Няма да умра ли? Да. Само ще взима малко живот. Да, затова ще се Ако беше на хард, защото на хард кое е... Ще се мятам докато не умра. Да, бе, сега ще намеря на пресечко утре. Ма няма смисъл. Много странно, че не става вечер, играем от 20 минути. Бе, какви 20 минути гоня, бе? 15. 14, чувам ли 14? Аре, бе, що не умирам? Още веднъж трябва Това дърво на хубаво, обаче не беше. Аз намерих къща. Infernos fell from the high place. Да, high place е и там долу. Пещера имаме тук, пещеричка. Пещеричката се метнах. Чай сега си взема нещата от честа. Това е най-добрият начин, вместо да... Брадва, лопата. Ще я взема захарната тръстика да я засадил. Имаме захарна тръстика. Да, аз намерих. Къде? Ма нямаме ли наблизо вода? Къде ни е водата? То меч за мен ли? Да. Окей, чакай, сега ще направя на кирка аз на това. Аз убивам една овца последна да си вземем вълната. Опа. Да направя стълби, нали? Колко ще ни трябва? Опа, грешка. Така. Че съм забрал как се правят стълби. Така. Сега мога да направя вече второ легло. И прави. И ще направя секунду ми трябва. Само да стигна, аз сега не тичам бързо. Нали имаме овце? В смисъл, живи има ли? Има много. Живущи. Посещавате моя профил, там качваме някакви странни клипове на гръмежи с бомби. Кока-кола и глупости.
Чай са. Ще направя спалната стая и тук. Спалната стая ли? Ми да. Да го направя ли, второто когато място. умираме да не си Второто губим място айтемите? от пръст. Второто място, значи По-горното пу място. за мен е първото. Какво? Добре, аз ще взема ябълки, намерих ябълки. Не бе, горното място е за двете легла, долу е за като кухня. Окей. Аз имам сега. Аз намерих ябълки две. Аз Да ги тръгна запазим. настрани. Аре ги запазим, в смисъл да не ги Запази харчим. ги, да. Аз тръгна настрани по търся прасета. Или Търси. крави. Аз да намеря само... Ще да кажа парцела. Сигна съм. Парцел да Нищо казвам. не се спи на неща. Окей, добре. Ще го сетам тук като спаун пойнт, искаш ли? Добре. Спаун пойнт. Я да видя колко дълго стана. 6 минути, но още малко. Знамто, че не стана още... Пак ми даде това... Read time. Интернет. Да, на тебе? Не. Искам си Аз да видя. намерих дъжунгла. Да, жунгла ли? Намери кукъби са кои. Ми колко би стърси. Зия меча, че може да има кокошки да ги цепя. Как ти, мама? Един от трима. Не се Моля? не се е генерирал света. Снимаме, да знаеш. Какво снимаш? Майнкрафт? Вики? Аре бе, света не се е генерирал, тук имам едно дърво джунглово. Вижда всичко. Ние си имаме играта. Бати, Те ще не мога да влезат. това знаеш как засече тук. Сай мен ще ми даде това. Интернет Explorer Java. Да дали? Не, ама ми е разцепен света и не мога да взема това джунглово дърво. Става нощ. Става ли? Да. Сега трябва да препускам бясно като вятъра. Не. Падам! Знаеш какво става в момента? Какво? Летя. Падам е добре на слетене. Читар. Ама на това черното място. В човешка мина съм. Майншафт. Ох. Ей. Влеза си в ето. майншафт. Върна ме. Прасета. Мъртви сте кучки. Намери прасета. Браво. Аре бе, това не умира. Само го удрям, не мога. Пада ми за шапката. Падна. Всичко е Аре бе, забил. логин. Всичко е забил. Аре бе. Ето сега вече стана. Дене. Да, то просто ти такова заради. Еди какво си. Добре, имаме сид. Айде семена. Ще направя едно хой. Убих Хой. прасето. Окей. Ще посадим малко пшеница. Уит. Сега остана само да успея да взема това. Какво ще взимаш? Защото... месото не мога. Ето, взех го най-накрая. Може да намериш такова. Вода. То пък как вода, като нямаме... До нас има вода, ама да, то нямаме такова. Бъкет. Аз сме бъкет. Бе, както и да е, така... Хой. Но не мога да разбера това какво точно означава. Как точно се произноси. Аре бе, какво стана това прасе, не мога да го убия. Щупи ми се меча. Обаче не си го убил.